Здравейте, драги зрители! Сега ще ви разкажем за холивудската звезда Мерлин Монро. Норма Джин Мортънсън е американска актриса и модел. Родена е 1926 година в Лос-Анджелес, Калифорния, САЩ. Има 3 брака, но няма деца. Нейната външност се нарежда сред най-популярните секс символи на 50-те години. Ранната и загадъчна смърт я превръща в поп-икона. Тя е носителка на 2 награди Златен глобус и номинирана за 2 награди Бафта от 1960 година. Има звезда на холивудската алея на славата. Проблемите в личния живот на Монро привличат много внимание. Тя се бори с злоупотреба с наркотични вещества, с депресия и тревожност. Има общо 3 брака, като 2 от тях са широко рекламирани с бейсболната звезда Джо Димаджо и драматурга Артър Мюлър, и 2 от които завършват с развод. Няма деца, но би желала да има такива. Първият филм е 1947 година "Опасни години", а последният е 1962. Нещо трябва да се случи. През 1946 година Норма подписва първия си филмов договор и сменя името си официално на Мерлин Монро. Монро слага началото на звездната си кариера с главна роля в "Ниагара", филм от 1953 година, който я утвърждава като секс символ, а по-късно през същата година идва музикалният ти хит "Джентълмените предпочитат блондинки", в който Мерлин се партнира с друга холивудска красавица Джин Ръсел. Рано сутринта на 5 август 1962 година Мерлин Монро е открита мъртва в дома си. Новината се разпространява мълниеносно и в следващите дни вестниците по целия свят правят рекордни продажби. Всички искат да разберат как и защо е починала звездата едва на 36 годишна възраст. Официално заключение е, че актрисата е сама решила да сложи край на живота си, като е взела свръхдоза лекарства, вещества, които действат като антидепресант на централната нервна система срещу безпокойство и обезболяване. Открита е от иконома си, като веднага е повикал лекар, но вече е било късно. Мерлин Монро ще си остане легенда, звезда, секс символ на всички времена.